първи път на празниците на нашия град. Благодаря. Стойчо Тосков току-що влиза на тази прекрасна изложба, в която смятам, че ще се убедиш сам след мъничко. Какви чувства смяташ, че ще изпиташ, докосвайки се до този снимков материал, който датира в едно по-далечно време, в по-близко и в настоящето, в което живеем? Да, благодаря. Смятам, че отново ще се докосна до историята на нашия град, която е една много вълнуваща история, с постижения в миналото, с нашите фотографии, които са запечатали мигове от историята, от спортните постижения, от храмовете, предполагам, ще има. Нощни снимки вече виждам тук на един мой приятел фотограф, който прави страхотни нощни снимки на Асеновата крепост. Все още това ми са първите погледи. Виждам около мене добри фотографии, някои кореспонденти на различни вестници и така нататък, но сега ще я разгледам изложбата. Ти си част от тези хора, които успяват да запечатат вълнуващи мигове от това, което се случва в нашия град. Какво е усещането да бъдеш фотограф? Значи аз не съм професионален фотограф, аз просто обичам да си... Ние се радваме на твоите снимки. Чувството е, че запечатваш един миг и някога си поставям в условията на една стара снимка, отивам на същото място, ориентирам се по различни неща, които са останали от това време, различни, примерно сенки, една стена от сянка, такива снимки имам от Метоха. Заставам на същото място и снимам отново същия поглед, примерно след 80 години снимката става нещо невероятно, правиш съпоставка между старото, между новото, развитието на града и така нататък. И от всичко, което си снимал, ние като твои фенове. Да, защото аз просто с удоволствие, лично за себе си говоря, съзерцател на твоите фотографии, се убеждаваме колко е красив нашия Асенов град. Абсолютно. Един красив град на Южна България. Южен красив град. Радваме се да видим това, което е документирано и говори за богатата духовна и в